Здравейте, приятели, неприятели, познати и непознати. Часът е 3:30 и горе-долу 4 часа каране. Идеално имах 7-8 доставки. Още половин час чакам и изчезвам. Обаче да ви кажа, те тук са такива мърлячи, мързиги да си съберат букуците. Е, за това става въпрос. Е, за това става въпрос. Няма кой да изчисти скапания бокук. Ама пари искат да се правят. Така е навсякъде, майче. Сетиха се най-накрая. Е бил майката. Проверете моите видеа за мистер Бокс за 100 паунда. Мерси.